Нямате чакам, ето чапи си, чапи си. Не, чакай, нема стана. Нема станата. Как няма да станата? На мен ми се дадени, бе. Чакай, станата. Ту всяки се. На мен ми е дадено, чакай. Вижи ли ти е дадено? Как си ги дал? С документ съм аз. Дай документ, айде. Чакай. Айде, дай документ и нямаш проблем. Опа. Ако искаш, ще някъде. Ако искаш, бориле. Проблеми нямаш. Да, да. С кой искаш, стой се. С двата. С два. И с двата са, да изведам. И аз мога да ти кажа, не се бара зних по-обусно. Ако ме надвиш, бара само мен ти надвиш. А ако надвиш них, нема стане. Просто двамата, нема стане, бе. Моля се. Откажи се. Откажи се, с двете не се бори. Мен се сбори. Кънчо, кънчо, моля ти си, че после го човека на нозе. После го, назо сме го намерили, назо за си го там. Ами, съкън. Така, нещо боли ли ти? Заби, вече ме нема. Ами, ако те нема, да те прегази до... Не, заби, са. Кръжи ти като разумен, Джо. Помниш ли вечеро? Помниш ли? Леле! Помни! Та си поръчал, Джо. Да минеме, да те видим. Скаровете сме върху с кошрута скарове. Леле, търно го. Та додека нашумиме шумището, додека нараниме стоката. Така е, така е. Па и с него не звана. Много е трудно, бе. И отлани сме гранали, та са идеме. Па тази тази година. Абе тук си поръча да бъде, бе. Па да дойде, бе. Да наплезне, бе. Па да се сгрее, бе. Малко, бе, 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 бе. Матека, на много родини, да си живе и трябва. Не така да ме виждам глутите. Седо, седо, седо. Come on.